que desse meio na... Peraí. Ainda por causa de teta seguro. Mapa da seguro. Mapa da seguro. Está cá da segunda cor. Vamos lá na tabela. Cá. Cá. Se cá. Primeiro, não há se pôs perdão. Agora é hora de só não há se pôs. Aqui, ó. Да се пълна една почва, ще се дигат пътът и така. И вече е тук да се направи един завой и два легнали по стака. Да. Тъй, имаш ли пред... Каква марка да са моторите, примерно? Honda, Yamaha, Ducati? Нямаш... Нямаш някаква любима марка, просто кажа са пистови мотори. Или чопъри, в смисъл? Чопъри искаш? Хардата ли искаш да са? Добре, супер. Добре, любимче. Стове нещо да ми кажеш. Примерно пейзажа какъв фон да е от залез, син, оранжев, залез ли да е на ден? Не, залез. Залез да е. Добре, момче с вкус, браво. Така. Моторите, вид стоя за моторите. Един черен, един бял. Против още. Добре, сега ще помоля да излезеш от стаята. И когато съм готов, ще ти пусна стаята. Тогава няма да влизаш. Да. Нали? Обещаваш. Да. Добре. Айде. Здрасти! Какво може да ти помогна? Дошъл съм за два чопъра. Да, да. Сега ще ти покажа на 6 танц моторите. Вау. Каква марка трябва да са моторите? Харлита. Харли Девидсън. Имаме за сглобяване, имаме готови макети. Така. Значи единия е червен, другия е бял. Може би единия, даже този първия е страхотен. Една чудесен избор. Така. Така. И имаме един... макети за сглобяване, които може да се сглоби. Тека, Сенчак. Страхотно. Това е страхотно. Добре. Това е фетбой. Супер, супер. Добре. Взимам ги, отивам да зарадвам малкия Ивчо. Ахно. Чао. Чао. Ден. Чао. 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 Коста, роди, готови ли сме? Мисля, че сме готови да покажем новата стая на Ивака. Така че готов ли? Ще го изрикам. Готови ли сте? Иваче, готов си, миличар? Айде, влезе. Идвай, влезе, идвай. Еха! Ема? Коста? Влезе, влезе. Хареса? Еме. Значи тези чопъри ти ми каза, че искаш да се състезава. Да. Обаче аз ги направих паркирали. Така че ги направих по-къси в детайли, да мога да се заиграя. Тези чопъри, червения е твоя, съобразил го с твоята китара, която е червена и тя на цвят. И регистрацията ти на мотора да. Е твоя, твоята рождена дата. Окей? Okay? Да, дейте. Така. И когато тръгвате към холма, значи пък фактически този белия мотор, е чупара на баща ти. И един вид, двамата чуете до върха. На върха пише твоето име. Ивелин. Виждаш ли къде ти да. Пише? Е, обзето връх Ивелин. Ще изкача, че връх Ивелин. Е, да, общо взето
пътя към успеха, нещо такова като... като сценарий. Харесва ли ти? Да. Справих ли се добре? Да. Добре. Така, не сме приключили още. Имаше специални подаръци от нашите приятели Хиполент, магазин за детски усмивки. Единият ти подарък е... един червен Харли. И... другия. Харли, който да се сгодиш сам. С частите си всичко. Ето, заповядай. Благодаря. Това е от нас. Това е всичко от нас. Чао, момче. Абе, чакай, момче. Любимите ми цветя, страхотно благодаря ви и на теб, и на Тачи. На Тачи по-късно ще му благодарим. Нали? Да. Супер. Жестоко е. Много е красиво, мамо.